Няма да снимаш, аз леглото на обед. Какво прави Филип? Какво прави Филип? Къде загъчите? Падаш, бе! Ще паднеш яко, много здраво. Покорител на Еверест! Та-дам! Ай, пак. То наклоня. Оп. Оп. Чакай да махна птица. Чакай да буха да не се помъча. Юу! Да падаш? Ще падай. Ей, Фога! Павнико! Той сега като се научи, няма спира. Не вей къв си дебел, Филипин. Ще влезеш вътре, бе. Кюку!